Продължаваме сега с Алла Георгиева, художник, известен карикатурист у нас. Тя е част от екипа на Прас Прес. Пусна един много емоционален пост, мисля, че онзи ден, заради това, което се случва с нейния брат. Един от българите, които страдат в Украина и трябва да се крият в убежища в момент, в който се обстрелват жилищни райони в Харков. За един от спалните райони на Харков отново говорим. Здравейте, Алла. Чухте ли се с брат си след вчерашните буквално жестоки атаки по цивилни обекти в Харков? Здравейте. Едно уточнение. Брат ми не е българин. Брат ми е украинец. Вчера се чухме с него, когато той беше в привалището, в мазнето на блока си. Вчера беше адов ден за Харков, защото обстрелваха жилищния район Салтавка, който е нещо като нашия Люлин. Това е неговият район... квартал. Това е квартал, в който той живее, в един многоетажен блок. Те три пъти влизаха в мазето. Мазето, разбира се, не е обзаведено като някакво бомбоубежище специално за такава цел. То е едно мазе на блока. Няма вода, няма нищо. Те са си докарали тая вода там. Донесоха с някакви неща. Няма и туалетни. Качваха се по някое време само да ядат. Разправям и, че магазинчето трещи, в което пазаруват месо, беше разбомбено. Там в кварталното магазинче. Също така се разправят, че някой мазет, защото мазета също не е безопасно да се бъде, беше попаднал в снаряд, беше попаднала ракета, имаше пожар, нямат информация колко там, какви са жертвите и живели в случая. Всеки ден в района пристига кола, която нася хляб, хората купуват този хляб. Магазините са затворени, градините са затворени, училища са затворени, хората не ходят на никаква работа. Абсолютно блокирана всякаква социална Живот. Разчитат на тази кола с доставките за хляб да дойде всеки един ден. Това е единствената доставка. Да. Има ли измъкване? Може ли да избяга човек от Харков и от квартал Салтовка някъде другаде? Включвахме хора от по-спокойни селца някъде в страни. Първо, че не всеки има селце, където може да избяга. Второ, това, че е много опасно придвижването между градовете. В момента ситуацията е такава, че не знаеш кои пъти ще се контролирани от кои сили. И най-вече, защото това е Харков, е много близо до руската граница. И, както знаете, Путин мислил да го превземе на първия ден още. Какво е за вас, Путин? И затова те не могат да тръгнат с кола, защото колите се обстрелват. Няма как. Да, и това е много опасно. Какво е за вас Путин? Психопат и убийц, престъпник, военен престъпник преди всичко за мен, защото самият факт, че той не води, освен че нападнала абсолютно суверенна държава, затова вече не можем да продължаваме да говорим едно и също. Но това, което се случи в Харков вчера, обстрелването на жилищни квартали, на там, където се няма никакви военни обекти, абсолютно. Това показва, че той агонизира в даден момент. И да стреляш по мирни жители, това е военно престъпление, както е известно. И Украина подаде вече молба вчера в съда в Хага, за да бъде съдим като престъпник. Казвате военно престъпник. В този смисъл реакцията на света достатъчна ли е тогава, когато се обстрелват вече мирни цивилни жители, когато те загиват? Достатъчно ли е това, което правят Европейския съюз, НАТО, с изпращането на оръжие? Това, което Украина моли от самото начало на война, което никой не иска да го чуе, да бъде затворено небето над Украина, да бъде затворено, защото там преминават российска авиация. Оттам се хвърлят десанти. В Харков има голямо количество диверсионни групи, които правят безчинства, извършват безчинства, взривяват сгради, убиват местни жители и така нататък.
това пространство на, на цялата Украина трябва да бъде затворено. Още повече страшното е сега това, че, че в резултат на вчерашните преговори разбраха, че Белорусия по всяка вероятност ще вкара своите войски. Аз не знам какво също справо чисто така военно имат или по-скоро междудържавническо те имат на такова действие, но очевидно се сте разбрали с Путин. Лукашенко провежда мобилизация. Той има запасни войски, които смята също да ги хвърля. Това ще е много страшна ситуация, защото, както знаете, в момент настъплението върви от Крим нагоре към Мелитопол, Бердянска вече е заед, вчера разбрахме, и, и отгоре, ако сега ще тръгнат и белорусите, защото до сега имало само обстрел. Да. Не знам дали колегите показаха и дали нашите зрители видяха една карикатура на Путин. Може би да я покажем сега и да кажете кой е нейния автор. И дали смятате, че това с ядреното куфарче и ядреното копче, едно плашило поредно, което размахва Путин, е само блъв? И не, дали не трябва да се страхуваме? Да ви кажа, съвсем не смятам и чето, понеже аз информирам от различни източници, които украински източници, надеждни, достатъчно надеждни, които съобщава за това, че напълно е възможно Путин да задейства този механизъм. Защото той в момента, както всички знаем, вече на Алтай, скрива се в бункера, той се страхува от собственото си отражение, от елита, защото елита в момента е нащипан, прищипан. Той вече започва да се справя срещу Путин и той се страхува. А това е агония на един психопат. Разбирате ли, ние в момента сме заложници, целият свят, на един психопат. Абсолютно. Вярвате ли, че общественото мнение изобщо в Русия може да бъде преобърнато при положение, че там има пълен контрол на средствата за осведомяване? Това, разбира се, зависи от российските граждани в голяма степен. Има много хора, които вие знаете за многото митинги, които са минали, за над 1700 арестувани от тези митинги. Да, Росгвардия се занимава с това да арестува вътре в страната в Русия граждани. Но това, което искат да кажа, че има, разбира се, и някаква деморализация в руските войски, тя още не е достатъчна. Защото има случаи, в които, например, в Белград, който е също близо до Харковград, там една дивизия, която се отказва да изпълнява контракт, защото в контракта не пише водене на война. Да, точно така. Защото, както знаете, Путин използва система, използва метод, той правя срочници, т.е. наборници. Момчета, които набира, особено там от Сибир, от по-далечните точки, които не са информирани добре, набира и изпраща тези момчета, като ги, те отнемат им телефони, значи отнемат им телефони и ги карат да подписват контракт. Той застава в едни професионални войници. Да, при това заблуждавайки ги, че те отиват на учение. Да. Защото имаше интервю с, може би вие сте показали. В газета четоха конкретни истории с снимки и с данни на конкретните момчета, които са в тази ситуация. Благодарим ви много. Включихме художник и карикатурист. Благодаря ви. Сега към